Това е Ася. Тя е новата в GTP BG. Тук е точно 12 дни и 3 часа и всеки ден е убедена, че ще я уволнят. Но не защото не става. Просто се паникьосва лесно и не вярва в себе си. Ох, хора, няма да се справя. Слух, че съм объркала часове. Клиентите ме гонят, а шеф ме удари с капачка от антифриз по челото. Ася, тук си от една минута. Може ли да се успокоиш малко и да отложим паниката поне до обяд? Престани, Крис. Ася винаги си справила чудесно. А ако лети капачка от антифриз към тебе, аз първа ще я хвана. А ако не се справиш, аз съм насреща. Имам опит с паникьосане красавица. Дани, не започвай ти. Няма да ти направим едно кафенце и да видиш какъв чудесен ден ще бъде днес. Добър ден, колата е отвън, трябва да направим годишен технически преглед сега. Утре заминавам за морето и не ми се занимава с глоби. Здравейте, имате ли записан час? За какви часове говорим? Аз съм клиент на GTP-то, откакто е създадено. Разбирам, но днес сме пълни до 8 часа. Мога да ви запиша утре в 9 сутринта. Няма как, трябва да го направим сега. Разбирам, но просто правилата, графиката в момента... За какви правила говорим? Аз съм клиент от самото създаване. О, Стоянка! Здрасти, как си, мой човек? Какъв е проблем? Трябва да направим веднага годишен технически преглед, утре заминавам за морето. Момичето не е виновно, тя си върши работа. Имаш късмет, че свърших по-рано и ще имам време. Край. Пак сбърках. Този човек сега ще се оплаче. Как ще да се справя без Стоян? А тук си се скрива, значи. Тони, аз съм ужасна. Не мисля, че мога да се справя нито в работата, нито където и да е било. Първо, няма да говориш така за приятелката ми, защото тя е страхотна. Кажи ми, какво точно усещаш? Не знам, напоследък изпитвам безпокойствие, ръцете ми изтръпват, не мога да дишам. Губя му и дума. Луда ли съм? Добре, anxiety-то е често срещан проблем. Не си сама със сигурност и не си луда. Просто когато дойде нервен клиент, започни да дишаш дълбоко. Ето така. Не дишаш. Точно така. И винаги може да вземеш ситуация да кажеш: разбирам ви, господин еди кой си, сега ще проверя с колегите и ще се върна към вас. Мислиш ли, че мога да се справя? Естествено, че можеш да се справиш. Колелото се върти, Ася, това е просто период. Трябва да си обърнеш повече внимание на емоционалното здраве. Ти си най-ценна. А ако не стане, имам уникална идея. Хайде да ходим заедно на йога. Или знаеш какво? Я направо един женски ретрит в Бали. Природа, дзен, птички, ориз по цял ден. Ох, Тони, пак споредната ти идея. И добре де, ако не стане с Бали и йогата, поне да отидем до сепарева баня. Но ако на релакси, по цял ден. Здравейте, дойдох за годишен преглед. Имам час за 2:30, но малко подраних. Разбира се, бихте ли ми дали лична карта? Благодаря. Дали имате възможност да ме вмъкнете малко по-рано? Добре, секунда, сега ще проверя какво се случва при колегите и ще дойда при вас. Хора, справих се. Нова клиентка и един път не се паникьосах. Ето, казахме ти, че се справиш. Значи отпада йогата в Бали. Йога в Бали! Ася, винаги съм знал, че в те се крие уверена жена. А за награда да пием по-едно кафе или да излезем на вечеря? Ало? Да, мамо? Да, здравей. Да, мляко, да, ще взема. Добре.